Не се парче. Ще се изсипиш. Се изсипиш ти. Духне. Убе! Опа! Видя ли къде ме? Ваня, другар. Най-новата египетска кана предлагаме. Египетска кана много е добра. Червена много е добра. Най-новите московски прически предлагаме също. Вие сте. Ябълца. Време слава стъпи майка тя. Тате, добър ден, господин Стойчев. Другарю Стойчев,